така, приятели, това е интервю на какво ще става в клиповете. Какво ще става? Ето, ще снимам на GTA, разбира се, на Minecraft, много на CS, още не е сигурно, тази ще изтрия, ще кача по-яка, няма да играеме. И както ви казах, това е интервю, няма да играя, няма на нищо, ще има маратони, награда. Да, и както ви казах, на 3 абоната ще избереме някой от коментарите от първата поредица. На 3 абоната, значи. Ако сме на която ли да е поредица, на последния клип на поредицата ще изберем някой и в следващите поредици и така нататък ще играе с нас, по случай 3 абоната. Знам малко 3 абоната, но това го правя единствено само защото канал ми е тъп и никой няма да иска да го гледа и такива неща. Иначе щях да кажа на 3000 абонат даже. Но, както ви казах, ще снимам приятели, но много се извинявам, ще сменям програмата скоро време. Ще ви кажа защо. Защото като снимам с приятели от скайпа, защото аз говоря по скайп с тях, от скайпа не се чуват, само аз се чувам, нали, добре, все пак аз говоря от компютъра, самата програма. Затова, както ви казах, това е интервю, 1 минутка. Довиждане и надявам се да ми харесате канала ми, изобщо видеята, изобщо всичко, така че бай-бай.